В следващите 4 месеца започвам от нулата, за да мога да дам пример на моите клиенти, че могат да се развиват от какъвто и да е оборот са до повишение на оборота с поне 50 000 за 4 месеца, само с органично съдържание. Без да плаща на агенция, без да си пускат платени реклами, без да правят каквито и да е схеми, врътки, giveaway, тъпотии, че да всъщност да се развият онлайн и всъщност да имат продажби онлайн. И това винаги е било нещо, което клиентите ми казват. Ама ти вече си някой, то вече те знаят, то... Така, когато влязох в бизнес средите преди 2 години, никой нямаше никаква представа аз кой съм. Сещате, аз виждам със самочувствието на мистър къща на инфлуенсърите, мистър там, правил съм съдържание години наред и изведнъж отивам при някой човек, който всъщност си прави бизнеса и се интересува от бизнес и виждам как абсолютно никой не го интересува и никой не знае изобщо кой съм. Виждам, децата им могат да знаят, там тинейджерите им 17, 18, 19 годишните им тинейджери могат да знаят аз кой съм, но самите те не им пука. Започвам днес да продавам нова оферта и в следващите 4 месеца ще достигна до 50 000 лева оборот от само тази оферта. Окей. И това ще го направим по ето този начин. Това цялото нещо ще разгледаме днеска и да, преместих се вътре, защото лаптоп ми прегря от слънцето, но това не може да ме спре. Така, първото нещо, през което ще минем е офертата. Оферта. Какво оферта? Каква оферта ще продавам? И защо ни е важно да си знаем офертата? И прекалено често идват хора при мен и не им е ясна тяхната оферта. Почват, правим нещо си, добре. Нека набързо ви кажа как си правите оферти и ако искате клип специално за оферти, може като нищо да ви направя клип специално за как се изготвя хубава оферта, че да имате чиста и ясна оферта. Така, сега ще минем през офертата. Винаги започваме с оферта. Когато ще рекламираме нещо, когато ще продаваме нещо онлайн, трябва да знаем офертата каква ни е. Започваме от тук, 0 аудитория, в YouTube и в TikTok. Никой не ме знае, никой не му пука и никой не го интересува. От 0 аудитория да стигнем до лоялна фен база. Хора, които искат да знаят какво се случва с Елести, хора, които искат да слушат мненията на Елести, хора, които са готови да купат новото нещо преди да излязва. Окей. Оттам, присъствие, 0 присъствие. Отново, аз като присъствие в социалните мрежи съм изявен вече, но не в маркетинг средите, не в бизнес средите. Съответно, ето от 0 присъствие ще стана ясно присъствие за тези 4 месеца на човек, който разбира, говори и дава мнения и хората ги интересува мненията ми. Оборот. В момента тази оферта има 0 лева оборот, но вие може да започнете с вашата оферта от примерно, да кажем, едно 50 000 лева годишен оборот. 50 лева. 50 000 лева годишен оборот. И следно целта е от тук да стигнем до плюс още 50 000 отгоре. Съответно това ще стане 100 000 лева оборот. От 50 до 100 за 4 месеца. Маркетинг. Да, в момента Елести основно е работил на препоръки. Съответно, дори нямаме някакви маркетингови канали, които са развити. И сега за първ път започваме. Съответно, много от вас са вече в тази позиция. И искам да ви покажа, че в 2025 година още може и не е късно да започвате да качвате. Съответно, абонирайте се и почвайте да гледате и ще стане работата. До работещ маркетинг, който всъщност функционира като хората, носи ви клиенти и не се гървите за него. Умения, вие можете с много умения, аз имам умения, но YouTube умения нямам. Правене на YouTube клипове нямам умения. Правил съм YouTube клипове за личния бранд, но те бяха или много артистични проекти мои, или просто съм правил стримове и подкасти. Съответно, от умения това примерно един формат, който ми харесва да правя и ще го правя и продължавам да го правя, но още го развивам. Още не съм добър на тъмнели, още не съм добър на заглавия, още не съм добър това да чета метриките в YouTube. В YouTube разбирам от стримване и от подкастване. От това не. Но ще стана. Съответно, оферта ми е следната. От това тук ще те докарам до това тук. Как? И за вашата оферта може да е, ако си фитнес коуч, може дебел си, правите не дебел за 6 месеца. Ако си примерно хотел, проблемът е, не знаеш къде да почиваш това лято и никое лято и като цяло, където и да ходиш да почиваш си разочарован, съответно ще ходиш в Гърция най-вероятно, някъде на рандом, ще отидеш при тур агенти, ще даш супер много пари. Решаваме ти този проблем. Гледаш ни, харесваш ни, одобряваш ни, записваш и точно за нулата време от тук стигаш до тук. Продаваш дрехи.
тук не си готин, мацките не те харесват и като цяло си издухан и нямаш собствен стил и нямаш интересни дрехи и не се обличаш автентично, защото никой няма откъде да си купиш нещо яко. Ето, купуваш си нещо яко от нас и за някакво време от тука стигаш до тука, като вече си напълниш гардероба с нашите дрехи. В моят случай офертата става по следния начин. Ти си тука. Повечето клиенти, които идват, са ето тук. Някои вече са започнали някъде, някои вече са някъде си, но честно, повечето са тук. За мен поне в моите очи. Съответно, какво правя аз? Казвам, добре, ти си така, искаш да стигнеш до тук. Правим им целите и аз им казвам, добре, мога или не мога да ти помогна да стигнеш до тук. В следващия момент им казвам, ако сам се опитваш да стигнеш от тук до тук, може би ще ти отнеме някакво 5 години? Мисъл 4, 5 години. Ако обаче работим заедно, ще ти отнеме 4 месеца. 4 месеца. И за тези 4 месеца аз ще ти дам всичко наготово и ще ти кажа точно какво да правиш, за да може за 4 месеца да ти спеста 5 години работа. Да ти спеста 5 години учене, блъскане, 3 профили, всички неща, през които аз съм минал и моите клиенти са минали, да може да ти ги дам наготово. Ето, заповядай. Съответно, това е моята оферта. За 4 месеца стигаш от тука до тука. От тука до тука. За 4 месеца. Да. В следващият момент, когато вече знаем каква ни е офертата и сме си разписали по този ясен начин, отиваме на съдържание. Какво съдържание ще качваме? И тук вече минаваме отвъд оферта, отвъд продажби, отвъд каквото и да е. Малко е психично, малко е странно, но довери ми се. Това трябва да направиш ти. Да довършиш това изречение. Ако не направя една стотинка от социалните мрежи, поне заради мен стотици хиляди хора онлайн ще. Какво ни позволява това? Да създадем наратив в нашото присъствие онлайн, да създадем наратив в нашия маркетинг, да кажем защо наистина го правим, защо го има този бизнес и каква по-висша духовна цел се опитва да постигне. Съответно, давам пример, защото не е най-лесно за схващане, както видях от TikTok коментарите, но ако не направя една стотинка от социалните мрежи, поне заради мен стотици хиляди малки бизнеси онлайн ще получат необходимата информация и вдъхновение, за да позиционират бизнеса си онлайн по автентичен и интегритетен начин. Отново, информация, вдъхновение по автентичен и интегритетен начин. Повишавайки оборота си с поне 50 хиляди. Ако аз не продам една оферта, ако никой не ми каже да на моята оферта, ще съм щастлив. Защото на мен целта ми не е само офертата. Целта ми е, по принцип, нали, да продавам. Да продавам 4 от, нали, новата оферта на месец. Обаче, ако не успея да продам, нали, 16 оферти, поне ще се радвам, че всички тези хора, които са ми гледали клиповете, както ти в момента, си получил достатъчното информация и вдъхновение и си започнал своя бизнес. Съответно, това е една част. Това е бонуса. Това не е за това, за което го правя. Защото в крайна сметка, за да продължава човек да е постоянен, трябва да има някаква духовна цел. И моята духовна цел е това. Да мога да помогна на малките бизнеси. Защо? Защото смятам, че малките бизнеси са точно тази извадка от обществото, които са направили нещо с този свят и са добър пример за младежта в социалните мрежи, които подсядат на социалните мрежи. За да може не да гледат само глупости и тъпоти, а за да може те да видят тебе, собственик на бизнес, който е направил нещо, който се опитва, който се мъчи и не му се получава и не е готин в TikTok, защото не прави гледания. Нека, аз ще ти кажа как да правиш гледания. Окей. Да, оттам нататък, какво съм планирал да правя? Първо, SME. Какво значи SME? Това е Social Media Enlightenment. Това е моето обучение, което аз съм решил, защото все пак това ми е целта. И вижте как лесно се измислят идеи за видеа. Като, каква ми е целта? Каква ми е духовната цел? Да дам на хората информация и вдъхновение. Добре, как да го дам? Информация със сигурност мога да дам, като си дам курса
безплатно, защото аз и без това не целя да продавам курс. Да продавам курс не ми е визията как ще помогна на стотици хиляди хора. Съответно реших да помогна на тия хора, като им дам курса безплатно. Как? Като качваме по 7 клипа от самото обучение, което може да вземете цялото в линка в описанието, на седмица. 7 от тях на седмица. Плюс 7 клипа от мен на седмица. Като тези клипове ще са mindset клипове, за които говорим как и какво човек бърка в социалните мрежи, какво и как да прави. Ще говоря за моите философии, ще говоря за мисия, визия, ценности на Лести. След това, fun, тест по entertaining контент, който ще... Това е вдъхновително като стойност, ако искате да знаете. Това е по развлекателно. Сега ще ходя до морето, примерно да се виждам там с клиенти, които ще работя с тях, съответно влог тип, да разказвам истории с клиенти, като нещо интересно, тъпо, яко, смешно стане, да мога да разказвам разните истории и хората да се кефат. Диагностиката е това, което бих направил с всеки човек, който и без това не се квалифицира да работи с мен, но пък му виждам, че вече качва някакви неща и съответно всеки, който иска в TikTok, може да ми напише коментар и аз да му разгледам профила. И даже вече качвам такива, съответно хората се радват и наистина им е полезно. Съответно, ето така им давам информацията и вдъхновението. Community engagement. Ето това е всякакви въпроси. Днеска направих един клип, който е свързан с как точно да задържаме вниманието, ако не е да използваме някакви шантави куки. И това е друг вид съдържание. После ще правя и лайвове, веднъж в седмицата. Лайвове, където ще правя всички тези неща, но просто на живо по час-два. Така, ще ви покажа всъщност как изглежда това визуално. И искам да го поразгледате малко. Това е една седмица съдържание. 7 social media enlightenment, 7 от мене. Тоест, другите пак са от мен, но вече е снимано от обучение, което просто режем. 7 плюс 7, това е 14. Това е за една седмица съдържанието. После тук виждаме 4 седмици, това е за един месец съдържанието. После виждаме за 4 месеца. Ето така ще изглежда съдържанието на Лести. След 4 месеца. След 4 месеца всяко едно е клипче качено. Съответно тук говорим волюм. Все пак никой не ни знае. Но аз наистина искам 4 месеца 100 000 оборот. Съответно, оттам нататък минаваме на другото, което сега ще покажа реално какво е. И това е YouTube съдържание. YouTube съдържанието. Веднъж в седмицата ще качвам пак клип от обучението, но ще качвам long form клип, т.е. 8 до 15 минути, цели уроци, които веднъж в седмицата ще ги пускаме и всеки един от вас ще може да ги гледа. Даже вече има един качен преди този клип. Е първия урок от Mindset модула. Съответно, може да гледате напълно безплатно и ако искате, си вземете цялото SME. Ако не, продължайте да гледате. Радвам се, че ви помагам. Като не се нерва, ако не купите, добре дошли сте тук. Наистина. Хубава работа. Така, след това 2 до 3 на седмица дълги видеа. Като искам едното да е системи, както това, което тук правя. Ето системата ми, по която ще стигна до еди какво си. Следващото е живи консултации. Какво значи това? Хора, които може би или може би не са ви познати от онлайн пространството, да ги консултирам. Директно да им направя консултация, безплатно. И на някой от тяхната аудитория да подаря нещо. Съответно, искам това да е по-като подкаст, но по-скоро ще правя моята услуга. Ще правя първата стъпка от моята услуга, която е влизам, правя диагностика и правя след това стратегия за човека на момента. Съответно, искам това да са първите 2 стъпки от моята работа, да ги давам просто на хора, в които вярвам, на хора, които мислят, че са изявени, мислят, че са добри певци, мислят, че са готини, мислят, че заслужават да им се помогне в социалните мрежи. Следващото нещо, документиране. Какво е документиране? Basically, неща, които съм научил за бизнеса. Това ще е бизнес съдържание, защото смятам, че бизнес съдържанието в България не е на ниво и в YouTube особено. Съответно, искам да документирам. Така, това мисля да го правя веднъж на месец, защото не зависи само от мен и искам да съм сигурен, че ще мога да го правя постоянно, а ако много ми хареса да го правя, ще ги правя по-често. Системите, със сигурност искам да качвам по едно на седмица и тук документирането искам да правя по едно на седмица. Съответно, това амаунтват към ето толкова long form съдържание. Ето виждаме. Първата седмица качваме 4, следващата седмица качваме 3, 3, 3.
Уоу. Това е за една седмица съдържанието. Това тук е за един месец съдържанието. Това тук ще е за 4 месеца съдържанието. Но чакайте, не спира тук. Защото тук отново имаме short-form контент, който е същия контент тук, който имаме в TikTok, но ще го прекачваме в YouTube, за да може хората в YouTube също да имат достъп до информацията. Не ме интересува къде го гледат, важното да им е полезно, където искат. И също в един момент, не знам кога ще е това, ще започнем и в Reels. Reels? Не се пише така. Как се пише? Ще започнем и в Reels. Съответно за Facebook и за Instagram. Но това е съвсем друга кампания, която ще направя и най-вероятно може да започне с четвъртия месец. Съответно за сега не чакаме съдържание в Reels. Добре. В следващия момент имаме това, определили сме колко ще качваме и какво ще качваме и сега какво имаме? Имаме оферта, т.е. знаем защо качваме и каква ни е мисията, т.е. знаем защо ще сме надъхани и защо ще проработи и оттам нататък имаме, знаем какво ще продаваме, имаме и какво ще качваме и как ще качваме, като в друг клип на този канал направих подробна стратегия как и какво точно като идеи, като content builder, така и така, съответно това е, консултирах се сам. И идваме до момента, в който всъщност трябва да видим как ще продаваме на тия хора. В смисъл, да бе, хубавото, нали, ще има съдържание, ще сме наспамили един куп неща, ама оттам нататък как всъщност, как ще стигне това до тази оферта да я... Имаме клипчетата, имаме офертата, окей, имаме клипчетата, окей, обаче как ще стигне до това тия клипчета стигнат до оферта? Нека ви кажа. Трябва да е лесно за хората. Първо, стойност, разчитаме много на стойност. Това, че аз имам философията, че колкото повече даваш, толкова повече се връща към теб обратно. Съответно, тези клипове ще си намерят правилните хора, защото са таргетирани към правилните хора и не съм ги таргетирал с някакъв нещо си, а просто наистина говоря на идеалния ми клиент. И после audience тактики. Съответно, както примерно казах преди малко, правя диагностика директно на последователите ми. Това е audience тактика. Това е едновременно събирам аудитория, едновременно аз правя неща за аудиторията. И community engagement, като това са двете. Това, което правим в момента е едновременно documenting и едновременно system, което е яко, защото казвам ви какво ще правя в следващите месеци, едновременно с това ви показвам системата. Така, audience тактики, както виждате, това ще е нещо, което много ще ви трябва на мен, защото искам да набера все пак аудитория, която да ме слуша. И защо ми трябва тия audience тактики? Защото мисля да правя 2-week launch. В обучението има цял модул за продажби, монетизация и там имам няколко урока, които са за launch. Какво и как е launch, ще си проверите в обучението или ще изчакате да го качим. Той е последния модул, следно ще мине време, декември. Но да, идеята, набързо ви обяснявам, е, че ден едно от двете седмици, като принцип 4 week launch е добре, но аз ще правя така. Ден едно правим 0%. 0%. Абсолютно никаква жега не му даваме. Абсолютно спокойно, никой не знае. Ден едно обаче 1%. Какво? Реклама на офертата. Реклама на новия продукт, реклама на новото нещо. Даваме стойност, но все пак намекваме. Тук буквално мога да кажа Тук буквално мога да кажа в някакво клипче, между другото след 2 седмици пускам нещо голямо. Това е, няма нищо особено, нищо не им казвам. Ден 8 да започне 5%, 20%, 25%, 30%, 70%, 90% и леко вдигаме градуса. И на седмицата, в която ще пусна нещото, да кажем, че това ще е в сряда, четвъртък, в седмицата, в която ще пусна офертата всъщност, 3 дни преди това ще са напълно фокусирани на макс, да спамя, чакаме, почваме, лончваме, хората знаят, чакат, вече са готови, защото ние сме им намекнали 1000 пъти в различни клипове. И после в следващите дни продължавам да го рекламирам, защото никой не спираме като това, че сме го лончнали, значи сме го допродали, трябва да си го допродадем. Окей, това, цялото нещо, като просто ви обяснявам как работи лонча, целият ми контент, цялото ми съдържание, без значение дали е YouTube, без значение дали е TikTok, има или линк в описанието на профила, както има в TikTok, или линк в описанието в YouTube клипа, като каналът е чисто нов, съответно не мога още да поставям описания, но, линкове в описание по-скоро, но имаме LinkedIn LST. Така, когато отворим LinkedIn LST, ни излиза това. Запази среща, Social Media Enlightenment, обучението отново и YouTube клип. Така, какво са тия неща? Сега ще обясня. Първото е директно си купат курс. Това е второто,
Нали. Едното е директно да си купат курса. Както казах, това е най-просто, отидете си купуват курса. Така. Ако си купат курса, всеки, който си купи курса, получава след това една follow-up среща с мен, което, освен да ми каже обратна връзка, защото ми е много важно за как комуникирам, как говоря, правилно обяснявам, ако нещо са изпуснали, ако нещо не са направили, ако нещо не им е харесало, да ми кажат, за да мога да го поправя и все пак да видя дали това им е било полезно и да им дам допълнителна стойност, ако мога, с как да използват курса по-добре за своя бизнес. Оттам, това е follow-up срещата, и оттам аз мога да им кажа, това също ми харесва, което правиш. Аз ги квалифицирам като човек, с който бих работил, защото това е много важно за мен. Не искам с всеки човек да работя. Следно, аз да ги квалифицирам като човек, с който искам да работят. И оттам вече си правим среща. Следващото нещо е директно бука митинг. Имаме си тайдикала, там си избираш час, избираш си ден, избираш си час и си отговаряш на ни въпроси и ти дава директно си запишеш среща, като среща там е вече, нали, почва продажбения процес. И оттам нататък вече имаме YouTube клип. Този YouTube клип basically е за да може всеки човек, който работи с мен, да знае какво правя, как прави, защо го правя и как ми работи системата. Съответно, от този YouTube клип те или ще се върнат да гледат обратно съдържание още и ще се абонират и ще им хареса, или ще отидат на среща, което, нали, ще ги докара до едва ли ще ги върне обратно към това, но, нали, разбирате ме, ще запишат среща или ще си купат курса. И цялото това нещо е обвързано по последния начин. Ако сам се мъчиш 4-5 години, според мен, за да стигнеш до някакво ниво, до което аз мога да докарам до 6 месеца. Ако гледаш съдържанието, безплатно съдържание онлайн, бих искал искрено за една година да можеш да стигнеш до това ниво. И ако си купиш курса, мисля, че комбинирано с съдържанието обаче, мисля, че мога да направим за 8 месеца. Съответно, виждате ли как аз нямам за цел, и тук, когато си говорим за оферти, вижте как аз нямам за цел толкова да ви бутам, да ви правя продажби, да ви правя. Аз ви казвам, моята цел мисия, защото имам племеница на 8, е да развия социалните мрежи в България, че да оправя културата в България, за да може да се оправи всичко в България. Това е моя философия, много е дълга, мога да ви направя цял клип с мисията ми. Обаче, искам тя да има какво да гледа като порасне. И да не е само тъпоти има в TikTok, съответно. Нека ти качваш яки неща в TikTok с якия ти бизнес, за да можеш да дадеш пример на малките келеши, вместо да ходят да правят простоти. Благодаря. Съответно, за 4 месеца работа с мен, те докарваме до тук. До ето това положение. Ама ако не можеш, нали, да си позволиш или не се квалифицираш по някакъв начин, като не се напасваме, не можем да работим заедно, добре, нека. Ето, гледай съдържанието, купи си курса, ще стигнеш за 6 до 8 месеца, ако, нали, правиш всичко както аз го обяснявам тук. В следващия момент, за една година, ако, нали, само гледаш, само си, нали, за една година, ако, да кажем, само гледаш съдържанието, да, мога да докараме до тук. И нали, не само моето съдържание, гледаш, учиш се, развиваш се. А ако това ти е последното клипче, което ще гледаш нещо свързано с социални мрежи, бизнес и оферта, 4-5 години ще се чуем след това. Но, да, това е. Това са стъпките. Минаваме през... Точно трябва да си опишем офертата. От какво до какво докарваме хората. Това е за мен. Аз докарвам хората от това до това. С моята оферта. Разбирате ли? С моята оферта ги докарам от това до това. Съответно, съдържанието ми също трябва да ги докарва от това до това. Няма разлика. Аз не продавам нещо различно. Съдържанието ми, вие го плащате с вниманието си и времето си. И аз ви благодаря и затова ви го давам ето така. Докарвам ви от тук до там. Ще отнеме време, защото не мога да качвам по 10 клипа на ден. И не мога да обяснявам всяко нещо конкретно за всеки. Защото не знам точно на кого говоря. Говоря на малък бизнес, който иска да се развие в социалните мрежи, вече е почнал и опитва и си търси информацията и му трябва и надъхването и вдъхновението. На него говоря. Обаче, къде знам точно колко служителя имаш. Да, съответно, идеята ми е да те докарам със всеки мой продукт от тук до тук. Защото това ми е мисията. Мисията ми е да направя това. Да направя това за стотици хиляди хора онлайн. Защото тогава сме по-добре тук. И да, планирам да го направя по този начин. Като това са работа, която ще трябва да свърша. И оттам нататък ще работи в унията доста лесно. От тук гледаш. Ето ти примерно гледаш това клипче. Харесва ти много. Отиваш, цъкаш на линка. Гледаш това клипче. Казваш, окей, то пич е луд. Оттам нататък се връщаш обратно на линка
запазваш си среща, идваш тук и аз ти казвам, actually ти си ми любим човек и искам завинаги да работя с теб, защото направо ме уби и не искам никога повече да работя с друг човек и само с теб искам да работя завинаги. Та това е. Ако нещо от това, което ви казах, ви е интересно и на вас, ако искате всъщност по-бързо да се прекарате от тия резултати, заповядайте на среща с мен. Линк в описанието на профил, защото не ми дава да ги слагам в описанието, защото е нов профил. Но ще се радвам да запознавам, ще се радвам, ако ви трябва още помощ, пишете в Instagram, да отговоря на каквито и да е въпроси. Това е моят план и ако имате нужда да ви помогна да си направите същия за вас, пишете в Instagram. Иди една среща, си запишете директно. Ще се радвам да мога да ви помогна. Това беше Лести Креатив, аз съм Константин Карайванов, Бог да ви благослови, за мен беше чест.